Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи гости, приятели на поезията, литературата и изкуството. Добре дошли на премиерата на книгата албум "Пепел и плам" от Стефка Попова. За мен е истинско удоволствие тази вечер да бъда ваш водещ и заедно да открием една книга, която носи не само поезия, но и цялостно творческо присъствие. Книга, създадена с вдъхновение, вкус, вътрешна сила и ярка лична отдаденост. Аплодисменти за Стефка Попова! Стефка Попова е творец с разностранен талант. Тя е поетеса, художничка, издател и автор, който умее да превръща идеята в завършен художествен свят. Нейният път съчетава дисциплина, култура и творческа свобода. И може би, именно в това съчетание се крие силата на нейното изкуство. Със своето образование по икономика на външната търговия в Висшия икономически институт Карл Маркс София, днес УНСС, тя носи онази организираност и последователност, които съчетани с творческия темперамент и позволяват да изгради нещо рядко срещано – цялостна авторска автономност. По първоначалния творчески импулс, през изграждането на текста и художествения образ, до представянето и разпространението на своите книги, всичко остава под нейния личен, съзнателен и естетически контрол. Това е изключително постижение. Малко творци успяват да създадат толкова завършен и цялостен художествен продукт, такъв, в който съдържанието, визията и посланието звучат в пълно единство. Не случайно днес името на Стефка Попова присъства достойно и извън пределите на страната. Като академик на Световната библиотека за букви и поезия Бразилия в България, нейните стихотворения достигат до читатели в 150 държави по света. Това е признание не само за нейния талант, но и за силата на българското слово. На днешното събитие присъстват изтъкнати дейци на образованието, спорта и културата в България, на които сърдечно благодарим за уважението и съпричастността към тази специална вечер. Сред тях са журналистът от програма "Хоризонт" на Българското национално радио, автор и водещ на предаването "Понеделник вечер", също така и на водещи на предаването "Нощен хоризонт" по едноименната програма Иван Русланов. Доктор Пламен Митев, директор на болница "Здраве", видеозаснемането на инженер Русин Катански. Фотограф е Кирил Станоев на днешното събитие. Наш специален гост е академик Марин Кадиев, който ще понесе своето вълнуващо заключително слово. А авторката Стефка Попова ще бъде представена и от Ива Георгиева, филоложка и художничка. Лика Ешкенази ще рецитира стихотворенията от книгата албум. Тази вечер ни събира една книга, родена от чувствителност, дълбочина и творческа смелост. Нека заедно се потопим в света на "Пепел и плам". Давам думата на Стефка за присъствие. Скъпи гости, добре дошли! Вашето присъствие много ме радва тази вечер. За всеки един от нас времето е изключително ценно и аз много високо оценявам вашето присъствие тази вечер тук на представяне на 14-та ми книга албум "Пепел и плам". Искам да благодаря на директора на Националната библиотека Свети Кирил Методий, доцент доктор Ирина Иванова, за възможността, която ми дава да представя тази своя
своя книга в тази изключителна зала "История на книгата". В нея са изложени много интересни книги, древни книги, ръкописи, които можете да разгледате след това, както и копие на първата печатарска машина, изработена в света от Йоханес Гутенберг в Бавария, Германия, през 1495 година. В тази свята атмосфера, тази вечер, ние ще се потопим и сякаш ще чувстваме авторите, създали тези древни ръкописи и тези прекрасни древни книги. Ще почувстваме също така и печатарското мастило на първата печатарска машина с набор на метални букви. За първи път представям своя книга в Националната библиотека, този най-висш храм на писмеността, книжовността, книгата, печата, духовността. Затова вълнението ми е изключително голямо. И искам да ви поздравя с днешната дата, 26 марта 2026 година. Както казват, това са ключови дати, но това беше избрано съвсем случайно. Просто в последния момент забелязах това. Затова искам да го поздравя с стихотворението "Ключови дати". Ключови дати. Тази ключова дата обаче е за радост. Има дати вълшебни, които отключват подаръци безценни, дълго чакани, мечтани, сънувани, като жива вода жадувани. Те заключват вратата на злото, свалят товарите на теглото, изправят ни и ни показват звездите, връщат ни светлината в очите. Тези дни сме доволни, летим като птиците волни. Не вярваме, че сме имали драми, че сме били с незарастващи рани. Един само миг на искрена радост помита вкопчилата се в нас гадост и ни прави безкрайно щастливи, сякаш току-що света сме открили. Такива са ключовите дати. Те имат мощта на урагани, всички пречки отнасят и в чист свят ни принасят. Приятно да кажем. Нека за твоята отдаденост на поезията и нейното разпространение по света, чрез издаването на твоите книги от теб самата, с кое твое стихотворение си изразила творческия, къртовски труд на поета, като си изразявала себе си? Да, това е стихотворението "Ода за поета". Сега ще чуете стихотворението на Стефа Попова "Ода за поета" в изпълнение на известната българска певица Ика Ашкенази. Тази вечер като артистка. Заповядайте. Тази вечер като артистка дебютира като рецитатор. Тя има доверие огромно в мен, дано да го оправдая. Свикнала съм пред публиката да съм на крак, това става. Ода за поета. Летци, кажете ми с вашата смелост, може ли да се сравни смелостта на поета, който само с ум и перо, като вас в небето лети, надземното кълбо? Миньори, вие ми отговорете физическия ви труд дали е по-тежък от мисловния на поета? И поетът като вас вади богатства, но от пещерите на душата, а не от земята. Моряци, вие ми подскажете, по-силни ли сте от поета, който като вас се гмурка в дълбините, но вие с подводница, а той с писеца? Питам и вас, алпинисти, които учите човека как да покорява върхове. Не мислите ли, че и поетът обучава човека как да достига върхове, ала не планински, а духовни, чрез своите стихове? Поетът е човек комплексен и животът му не е лесен. И като летец се издига на високо човешките мечти. И като миньоре изважда златоносна руда от човешките души.
и като моряк слиза надълбоко заради човешките съдби. И алпинист учи как се покоряват върхове. Да извисява душата на човека от Бога дадената роля на поета. И за тази своя божествена нагласа поетът цялата си воля вряга. Имаш ли стихотворение, което сякаш е писано за залата, история на книгата на Националната библиотека, в която се намираме сега? Да, това е стихотворението Ден на книгата. Сега Михаил Ешкенази ще рецитира това стихотворение. Така. Ден на книгата. На най-добрия ни приятел, книгата, този свят и любезен, и брутален, този ден е посветен, затова е специален. Тя в мъката ни е утеха, тя в тъмата ни е светлина, тя в самотата ни подкрепя, тя показва ни света. Книгата била е и ще бъде съкровищницата на вечността. Книгата била е и ще бъде на вековете мъдростта. Книгата била е и ще бъде на човечеството паметта. Празник на книгата е днес. Една от опорите ни, особено сега, когато от живият живот сме в изолация, заради вирус, по-бесен и от бесен пес. Аз съм написала. А сега давам думата на Ива Георгиева за представяне на своите впечатления от книгата Пепел и пламък и нейната авторка Стефан Попова. Заповядайте, госпожо Георгиева. Благодаря. Добър вечер от мен. В залата История на книгата на Националната библиотека Свети Кирил и Методий, където нашия домакин ме удостои с тази чест и удоволствие да кажа няколко встъпителни думи. Дори и да се повторя малко, мисля, че тя заслужава някои неща да се казват и да се казват. И другото, което ще си позволя е да го прочета, защото обичам словото и малко ще се разпростра, ако не го чета точно каквото съм си го написала. Между 6 минути ще отиде какво пише. И така, водена съм от мотото, че ние сме това, което създаваме. И затова ви представям един разностранен талант, който е създал наистина много. Авторка, както казаха, на 14 книги с поезия до момента с над 1500 стихотворни творби. Художничка, която е участвала в колективни и самостоятелни изложби много и създател на собствена галерия. Тя е поетеса, която сама илюстрира своите книги. Стефка е дарила от издадените книги на Националната библиотека, в която имам удоволствието да работя. И повечето от тези книги са постъпили в фондовете на престижни библиотеки в Европа, Съединените американски щати, факт, с който тя би трябвало да има повод за гордост и за удовлетворение. Аз също благодаря на такива щедри дарители, на такива талантливи творци. Това е моята работа, между другото. С дарителите работя. Стефка е участник в различни, както се разбра, национални и международни прояви. Получила е и продължава да получава и ще получава признание за творчеството си и отдадеността на поезията и у нас и в чужбина, защото тя притежава удивителна работоспособност, дължаща се на несекващо вдъхновение и творческо дарование. И за това не е случайно. Както казах, водещия е удостоена, искам да го повторя, защото много ми харесва, със званието академик до живот от Академията на Световната библиотека за букви и поезия в Бразилия 2025. Но аз ви казвам, че до тук казаното всичко би било само една статистика. Ако не беше топлото докосване на нейните думи, образите, вероятните и хрумвания, викащата любов, доброта и мъдрост, остроумие и нежност, смиреност и трепет. За себе си Стефка казва, че е икономист по професия и пише като такъв и. В такъв случай аз искам да го възпитна всеки път. Ако всички икономисти пишеха и рисуваха като теб, светът щеше да бъде още по-чудесно място. Най-добрият начин да придобием представа за човека и поета Стефка Попова е, докосвайки се до изкуството, което създава и така да я опознаваме истински, но никога до край. Защото
е необхватна душата на Твореца, многослойна и неизгодима като грозданието и пълна с изненади. И ето, държа в ръцете си най-новата и 14-та книга Полет, Пепел и Плам. И сега ще прочитах се вълнувам. И преди да я отворя още, тя разкрива стремежите и търсенията на автора стъпка по стъпка. Тя е удоволствие за сетивата, кадифене на допир. Изящно оформена с усет и вкус и уважение към читателя и жажда за съвършенство. Следва заглавието Пепел и Плам. То веднага ми приковава вниманието, защото говори за истинската същност на създателя си, който никога не се изморява да търси, да открива, да покорява, да гори, да изгаря от страст и да се възродява с нови сили и вдъхновение. Стефка е като истински повелител на огъня, вулкан, който изригва, но нежно, на хартия, своята словесна стихия и окрутена, тя после от пепелта отново полита към следващата поетична магия. И тук цитирам: като вулкан ще изригна, като океан ще се надигна. Тя не спира да се раздава и възпоменява, защото даващият не се изчерпва, а се преражда в онези, които четат и попиват чрез думите мъдростта, любовта, светлината. Стиховете й дават усещане за вечна виталност, младост на душата, което прави поезията и млада и политаща отново и отново, като нея самата Феникс. Продължавам да разлискам страниците, в момента не, посветени на прозренията и за живота, за любовта, за смисъл на съществуването и ще си позволя още малко цитати, които не ме оставят равнодушна. Например, какво е за нея Творецът? Творецът е духовен детектив. Той търси дори това да е опасно, обикновеното в обикновеното, красивото в грозното, доброто в лошото и обратно. И доказва, че черното не е само унило черно, и че бялото има нюанси сиви. И още образи. Какъвто е любовта, която не познава сезони, не е подгласна на време и възраст. Любовта, разкрива тя, е безкрайна, докато трае. Това го запомних като един афоризъм, достоен за книга на афоризмите. И още нейни думи за магията любов. Любовта е най-желаната илюзия. Тя е тайна, разпиляна край нас, която търсим до края на дните си. Тя не се дава, разкрива ни само парченца от себе си, загадъчна, тайнствена, до край си остава. И на финала, малко и тъй като днес сме на среща с поетесата Стефка Попова и се запознаваме с нейната нова книга Пепел и Плам, ето какво казва тя за запознанството като събитие в живота на хората. Тя вижда съдбовност и в него, както и във всяко човешко начинание. Запознанството е като съдба, врата към нов свят, към която ни води Бог. И това неминуемо променя живота ни, включително и нас. Убедена съм след тази среща днес, защото поезията на Стефка е мост между душите на автора и читателя. Път, който изминаваме заедно, познаване на нови светове и за ново вдъхновение за нея и за нас самите. Благодаря и от мое име, и от ваше за срещата, за запознанството и за богатството, което ще сподели с нас и чрез което ще провокира неминуемо и нашето творчество. Тя, поетът, докоснала се със словото си до всички теми и идеи, вълнуващи човек, но и откриваща все по-нови светове, откривател, душевен детектив, вулкан от огъл, пепел и плам, феникс, излитащ към нови, плодородни поля. На добър път! Отвяден? Трудно ми се стои на мечи. Аз съм нещо. Това си повод за запис. Да, ами да краси някой да иска да го остави. Благодаря ти за автографа. На задната корица на книгата си Пепел и Плам, Бог слово от сърцето ми живее и аз с него за всичко разговарям и перото не оставям. Това е част от твое стихотворение в книгата Пепел и Плам.
Имаш много стихотворения в цялото ти творчество, в които показваш чрез усета си за присъствието на Бог. Кое ще предпочетеш сега да бъде чуто от твоите гости тази вечер? Тази вечер предлагам да чуете стихотворението "Източникът на битието". Сега ще го прочете Мика Ашкенази. Кой Бог? Кой? Източникът на битието. Господ сътвори битието, но беше тъмнина. Тогава той разпръсна светлината и се зазори. Видя се на земята красотата, планини и равнини, реки, морета, океани, цветя, дървета и вулкани. Заредиха се тъмнина и светлина. Светлината се раждаше от тъмнината, а тъмнината се появяваше от светлината. Но беше пусто. И Бог реши тази красота да оживи. Зародиха се живи същества, животни и човеци, движени от любовта. Бог изпълни с живот земята. В щастие хората му благодаряха, нещастие го търсеха, за да ги извади от бедата. Молитвите към него им станаха опора. Всеки търси Бог и в зло, и в добро. Всеки вярва, че само Той е източник на живота ни, на любовта и на битието. Имаш много стихотворения за любовта. Тя вълнува всички хора и преди всичко поетите. Кое ще ни представиш сега? Ами сега предлагам стихотворението "Тя е по-силна от всичко". Любовта. Ще чуете "Тя е по-силна от всичко" в изпълнение на Мика Ашкенази. Искаме да избегнем страданията на любовта. Но тя е по-силна от всичко на света и ни кара да й се подчиняваме винаги, когато ни обгърне със своите нежни, но мощни криле. Тя идва за радост при нас, кара ни да трептим като листенцата на бреза, разлетян от порвите на фион, разгаря в нас огън и жар и не признава червен светофар. Потопява ни в аромати на чудеса, опиянява, забравяме реалността. Намята ни с пелерина от звезди, повежда ни по примамлив път, огрян от неземни светлини и ни дава за вечна наслада мечти. Да, любовта ни дарява спориви за живот и ние сме готови за подвизи и слава, но защо ли си отива в незнаен час и с бягството й си отиват от нас и нежния полъх, и звездния блясък, и магията на луната, и неловката на вълната, и топлината, а ни оставя само жърта си да ни отнема съня. Да, ние знаем, че е така, от опит, от филми, от книги, от многото жертви на любовта, но когато тя ни прегърне, сме готови да забравим това. Тя е по-силна от всичко на света. Знае, че твоето семейство те подкрепя в твоите творчески занимания и като поетеса, и като художничка, и като авторка, както и като издателка. Какво би им казала сега? Аз съм безкрайно благодарна на моето семейство. Без тях не бих направила нищо. Тоест бих писала, бих рисувала, но нямаше да мога да печатам книги, нямаше да мога да правя изложби. И затова тази последна моя книга, 14-та "Пепелен план", аз посвещавам на своето семейство. Браво! Така, сега искам да ги поздравя с стихотворението "Докато съм жива". Докато съм жива, ще мечтая да танцувам сърдечните си проявления. Докато съм жива, ще изливам като водопади моите поетични вдъхновения. Докато съм жива, ще рисувам страстно с твоите творчески видения. Докато съм жива, ще защитавам с мисълта си моите деца и сътворения.
Докато съм жива, ще благодаря на Бог за Неговите щедри благоволения. Докато съм жива, ще вдишвам и издишвам радост от всички свои постижения като човек. Войната убива живота на земята, за съжаление. Имаш ли стихотворение, с което енергията, на което искаш да спреш войната? Нека войните да спрат. Много са стихотворенията, които съм посветила на войната. Бих искала да мога да я спра, но не ми остава нищо друго, освен да се моля на Бог да направи това. Нека войните да спрат. В безумен вихър и огън завъртя се светът. Изгубих равновесие и предишни представи. А когато влязох в ритъм с бясната скорост на промените и съвзела се реалността погледна, видях нови лидери да водят света с нови идеи и нови посоки. Надежда, че могат войните да спрат, очите ми скрити запали. Как искам невинни души да не мрат. Всеки ден хиляди млади живот не живели. Как могат войнолюбците спокойно да спят? Нима това са човеци. Хиляди умират по тяхна вина, а те спокойно заспиват. Нека мирът да настане в света. Нов герой не трябва сега. С дързост, мъдрост и визия да спре злодеите, алчни за несметни богатства и власт. Светът пред смъртни мъки гори. Няма секунда за губене. Войните трябва незабавно да спрат. Поетът с перото си дадено свише е длъжен да пише, когато е гневен, когато пречувства беда. Словото е неговото оръжие срещу злото, преди, сега и във всички времена. А сега ще дам думата на академик Марин Кадиев. Той е известен с пословичния си труд за представяне и разпространяване на поезията и нейните автори в цяла България. Представил е творчеството на Стефка Попова 3 пъти до сега. Пъстри следи в Гринович Букцентър, Слънчеви зеници в Софийската филхармония, Печати на времето, къщата музей Яворов в Чирпан. Писал е за нея в неговата поредица думи за известни и малко известни поети, както и в изданието на Съюза на независимите български писатели, списание Метадор. А сега ще имате възможността да чуете в заключение неговото слово за книгата Пепел и плам на Стефка Попова, чийто член е самата тя на Съюза на българските писатели, на независимите български писатели. Давам думата на академик Марин Кадиев, председател на Съюза на независимите български писатели и литературен критик. Заповядайте, Едно време Офе събрание, който излезе ръкопляска. Ами ако не стане, хубаво ще викате ли? Така че накрая моето обращение към вас е духовни хора. Който присъства на обсъждане на книга е духовен човек. За мен вие в момента оправдаването на нашата столица. Винаги, когато застана пред аудитория, една мисъл ме прониза от Библията. Скуката изсушава костите. Значи преди 3500 години е имало скука. Да не говорят не скука в събрание, в семейство, училище, навсякъде. Така че в това отношение един вътрешен критерий винаги така ме тревожи. Гледам, не сте много, обичам да правя отправки, но те са необходими, тъй като вие всички
в една или друга степен може да изпаднете в някаква такава ситуация. Посещението. Най-хубавата лекция. Света е изнесена. 1921 година, тогава Петроград се събира руската интелигенция, гражданска война, Ахматова, Марина Цветаева, Блок, Есенин, всички Дамян Бедни, да ги изброявам, събират се, но имало условия. Ако е студено, минус 30 идвайте. И минус 30 идва в село Иванов, голям белетрист, драматург, идва и лекторът Александър Александрович Блок и той му казва: Александър Александрович, няма хора студ. И той му казал: а вие? И он е седнал. И започна Блок. 1 час, 2 часа, 3 часа, 4 часа, стопли се. 4 часа пред един човек обиколих света, но по-хубаво нещо не съм чувал. А говореше за романтизмът в европейската литература. Това е много важно да се помни и да се знае. Не публиката, а стойността. Или един български пример. Хайков, великия Хайков ми разказа, като отидох в Мадрид, в салона вика 15 души. Който резил, отива с Католия, къде възканял. И на другия ден голям афиш. По желание на публиката се прожектира Козия трон. Цял месец пален салон. А тя каква е била работата? Тия, които са били вътре, са били елитните литературни критици, които са вестители на стойността. Кажете нещо на релативно. Дори Ефрем Карафил ми е разказал, от теми делегация от 15 души българи, залата от 10 души. А те са били елитът литературоведи, които дават естетическата вест, че е нещо хубаво. Това, което е днес, тази дама е едно естетическо явление, един синтез на багра и сол. Това е един естетически продукт и, както е казал великият Емануил Кант, изкуството се възприема чрез формата. Забележете, уникално е. Не говоря текст, илюстрации, издание, полиграфия, всичко е тя и издател. Няма такъв случай. Книги, албуми, в които усещаш, че потъваш в една естетическа атмосфера, която те въздигате, възраждате, облагородявате. И в това отношение именно тя заслужава нашите адмирации. За какво пише тази 14-та книга? Самото заглавие насочва към тази идея на тематична същност. Пепел и пламен. Пепел и пламен. Това са вечните човешки вътрешни движения. Човекът е отчаяние, е въздигане. Това е една метаморфоза, която именно прави човекът човек. Така е създаден по Божие подобие, да виждате погрома и низините и върховете. Самата тя в интервю вътре споделя, че не е политична поетеса, а по-скоро е политична, търси извечното, екзистенциалното, общо човешкото. Има природа, сезонни пейзажи, но всичко е свързано с този вътрешен човешки ритъм, наречен човешки живот.
Интересно е, че тя казва: аз хващам мига на изкуството. Бях много озадачен и си спомних. Дойде ли на ума? Презвитер Козма каза: здравата у нас е, че не се чете. Че каква писменост имало по времето при 10 век. Но вижте какво нещо е едно. Не се чете. Да не говорим, например, Стилян Чернингиров, помня го, знам го. Той е бил в тая библиотека, казва: дом без библиотека е като аптека без лекарства. Вярно е. Но искам от тук да започна от този естетически продукт. Нейният рисунък. Има стихотворение, каза: когато рисувам, рисунката ме кара и ражда стихове. Или когато пиша стихове, от стиховите се изобразява и извайва една картина. Помням, всички вие сте млади хора, не сте били раждани. 59-та година аз съм студент тук в това заведение и на Раковска имаше една изложбена зала на Раковска стои 8, където е сега технически съюз. Бял беше отсам. Голяма изложба. Младите директор-майстора открива една изложба и спорят. Около него младите тежко Узунов, Илия Петров, Панайотов, всичките уния някогашни богове. Абе, не спорете, кой колкото може. Една аксиома, която идва от българската фолклористика, но кой колкото може. И той няма да забравя, каза така: когато се гледа една картина, трябва винаги да се отбележи какво е цветоусещането. Цветоусещането на картината, освен контурите и вътрешната дълбочина. И това помня Кодешко, хубаво. Ами вика, графиката, какво цветоусещане има, вика, майсторе. Графиката е черно-бяло, защото тук има много черно-бяло. И той вика: абе, дечко, ами черно-бялото е най-яркото светоусещане. И аз чуй фолклора как е черноока жена, черновежда, чернокоса. Няма по-силен штрих от това светоусещане на двата цвята. По този начин искам да ви внуша, че тук има графики, които говорят за един много специфичен момент на светоусещане. Като рисунък, чрез който ти даваш израз на това, което в тебе е движение. И в това отношение много сполучливи са. Тя сама се знае. Дали ще говоря за любов, за снега, пролета, за морето. Той рисунък допълва, обогатява и разширява това голямо магическо поле. Тези илюстрации, дали са цвет или черно-бяло, допълват, обогатяват и изявяват неговия творчески свят. Има и нещо друго. Тя казва: аз хващам мига на изкуството. Старите гърци си представяли щастието като летяща жена с разпуснати коси. Трябва да ядеш мига, когато е срещу тебе, да я хванят за косите, ако искаш да си щастлив. Ако отмини, цял живот ще го няма да я срещаш. И оттам е израза от хилядолетия. Да хванем мига. Ето тя хваща мига на вдъхновението, мига на изкуството. Интуитивно и тия мигновения се материализират. И само тя може да го обясни. Понякога е необяснимо. Дали баграта, дали словото, но те са в една
органическа, естетическа симбиоза, която създава естетическа наслада. Няма ли наслада? Няма изкуство. А днес не коментирам, вие много добре знаете, как сме заляти в нещо антиестетическо, уж модернизъм, а то е без извинение идиотизъм. Затрупани сме с ужаси и от телевизия, от медиа, от всичко. Тук там е нещо цъфне и гледат да го угасят, но вайто и че има цвят. Смятам, че това е един цвят на душевността на естета, защото тя някакво щастливо съвпадение и като визия, като структура, като френология е естетическа жена, която е изляла душата си, за да ни радва и да ни извисява. Защото ако няма трепет, то не е изкуство. Много се бърка интелектуална поезия с лириката. Съвременните модернисти, които е постмодернизъм, това не е модернизъм, едно е лириката, която се лее. Друго е умствената рефлексия. Тя е по средата. И римова, и класически стих, и по-свободна бяла организация. Един пример аз обичам така да правя отпратки, но те са във връзка с световъзприемане. Аз като преподавател 50 години сето искам да внуша как да възприемаме красотата. А нейното мото, чуйте, за първи път срещам такова чудо. Тя казва: аз съм алчна за красота. Ей, Господи! Алчна! Тя има такова, не за придобитие, за красивото във всяко движение, в цялото им битие, като човек, като атмосфера. И в това отношение нейните сполуки са много ярки и значими. Чуйте, например, лирика. Сега, модернизмът, белия стих, свободния стих, народната песен. Тя е гениална, бял стих. Ами, Уитман, родоначалник или Аполинян. Но аз ще ви дам един пример да видите как тя се проектира между тях. Ханче. Лирика. Синеока моя, русокоса, малка дъщеря, ти не знаеш битките какво са, битките и гръмкотура, звучно, мелодично, ремонно. Ама идва хора, спрелите минути ме болят, не болката боли, боли ми съм спрял. Хора, чуйте диагноза, жив съм. Чиста, изящна философия, мъдрост, синтез, афоризъм и вярно. Спрялото като застой, движението като живот. И тя в това отношение продължава тази наша българска традиция на духовното начало. Трябва да ви кажа, че още първото стихотворение в ритъм и да вляза в ритъма на танца на живота. Ритъма, ала има воля и характер, земния живот лъжовен, да го изтанцувам. Двете характерни категории, воля и характер, целият живот се запасва. И както го очертах като момичета пред мен и тия повечители, падението, болката е критерий. Човек без болка не е човек. Не става дума за мъченията, за издевателства, а човек и човек си има свой вътрешен живот. И как от болката, както казвам, възраждане с феникса, символ, нали, на това възраждане, птица, благодарение на духа. Тя има няколко стихотворения, не искам да
ви го да цитирам, самодисциплина, самоконтрол. А това изисква волеви усилия на духа, а духът побеждава и плътта. И тук тя има великолепни стихови, как падала е и как се е възраждала от лични или обществени дразнители, но възкръсва. Това е смисълът на човека като стойност. Сега има много интересни любовни стихове. Любов, съжаление, истинската любов, когато е истинска и автентичната безкрайна вечност. Любовта е единствената болест, от която човек никога не иска да бъде излекуван. И второ, ръвът е лекуван само той, който е нанасен. Много интересно тези постулати, как хубаво ги е разработила в една лирическа форма с нейните кратко, точно, ясно, без умозрителност. И има едно стихотворение, любовта от съжаление. Има такива случаи и те са масово явление, нали? Всеки има по една небъдната любов. То пък да е само една, колко много са, ама една истинска, за която си струва да живееш и да си човек. И сега, съжаливо и брако, има деца и правнуци, но цял живот това съжаление е една вътрешна болка. И ако си с по-притъпена сетивност, ти носиш неща. Ама ще има съмнение при истинската любов, ще има ревност, ще има съмнение. Да, но когато е автентична, е вечна и безкрайна. Много вярно и точно е дала лирически израз на тези свои вътрешни движения. И друго, тя има за когато се след две тела с една сила. Много хубаво, не е дори еротично, много финно, с еротически оттенъци, стихотворение при истинската любов, когато има сливанина. Дух и плът на плът е дух. Все едно, че говориш с Бога, получаваш божествени огън. Това е нещо изключително, как тя го не е измислена. Кои може да напише само това е съпреживел. И в това отношение Стефка Попова не измисля, не съчиня. Пише стихови сякаш умира. Или сбогуване с една илюзия. Всеки ден човек се сбогува и повярва в друга. Но винаги има, както каза, един разцвет. Винаги има, и както каза, знаеш ли, не е лесна работа да обичаш някого. Това са вътрешните усилия на психиката, която взривява и плътта с всичките движения, за да доказваш, че обичаш. Велико нещо е човешката обич и в това отношение тя достига едни много суплюмни, верни неща. Тази поезия е не само искрена, друго, тя е истина. Истина. И в това е нейното въздействие и нейната сила. Много ми се рецитира, много ми се говори, но както старите гърци, метронин пасина аристон, мярката всичко като солта, да не се пресоли яденето. Вие сами ще разтворите книгата и сами ще попаднете в един възроден естетически свят, който да ви облагороди. Няма нищо по-хубаво от това, от книгата, независимо от всеки ден не наливат
в интернет и така нататък. Може да се връщаш, да напредваш. Това говори себе си. И тя има и такова стихотворение, да я вървиш най-доверния път към себе си и да преодолееш болката, не доминира тъгата. Харесва ми, че харесва много есента. Така казва Албер Камю. Есента е втората пролет. И всички баги на палитрата говорите за преходност, за вечност. Тя има такова стихотворение. И Пушкин, например, казва: зимата ме потиска с белотата си. Пролетта ме разтваря като едно зелено начало и го приемам. Лятото ме обрича на ледност, а есента багрен свят, плодове, разкош, всичко разцъфтява в душата ми. Има предупреждава да бъда точен, конкретен, защото предела на битието наближава и да изпитваме на органическа наслада от битието. Един много интересен естетически продукт, който възражда, вдъхновява, дава ни импулс да се огледаме в себе си. И този вечен екзистенциален момент за мен е най-вечен и може да задоволи всички вкусови. Да ви кажа направо, има една латинска мъдрост, която още не сме достигнали. О, нещо мъдри хора, гръцка демокрация, половината роби, плебей, половината, нали, отпред и от богатите, отпред, отзад. Ама били страшни. Аз съм поразен, когато в тази зала преди 65 години Обедо Александър Минев по старогръцки език от южното крило ми даде лекции 120 души. И от Анги мъж тълпи, Левски, Цесика. И вика, когато има такива тълпи в театъра, тогава България се оправи. И няма да стане никога. Стара Гърция каза. Отиват от сутринта на театър, носят с ядени. Пантрици отпред, богати плебейци отзад. Говорят, хвърлят кокри, застанали скената. Всички единни, Еврифит, Софокъл, Аристофан, всички заживяват облагородени. Какво нещо е било, както сега става по начин. Хубаво, приятно, и аз така се занимавам с потъма. Това ревани, тия френетични викои, що не са от театър или от някой филм. И вижте, римляните какво са имали. Няма да го достигнем. На латински хуманитатис компетенциум оптимус est. Хора, дайте да състезаваме по човечност. Мотото на стихосбирката – човечност и красота. Благодаря ви за изключителното слово Кадиев. Сега от моето име и от името на Стефка ви каним на всички присъстващи да си вземете нейната книга. А след даването на автографи от авторката всички ще се присъединим към почерка и общи снимки, спомен от тази паметна среща на ключовата дата 26 марта 2026 година. Аз предлагам да започнем с една групова снимка и тогава да преминем към автография и почерка. Аз ще се Така, ще запиша сте съгласни на да нова се съберем. студентка при академик. Наистина ще запиша студентка. Не знам къде да се съберем, но фотографията ще кажат. Моите почитания, господин академик. Страхотно слово.
Да, доста ще кратко.